От малки знаем, че забранените неща са най-сладки. Понякога може да не оправдаят очакванията ни и да не ни харесат, но при мисълта, че нещо не трябва да се прави, то става много по-желано. Да, имам нещо конкретно предвид. Секса на обществени места. Нещо, което не само е забранено, но е и незаконно. Специално проверих и в нашите закони и според това, което открих в интернет, и у нас е забранено. Естествено, ако успеят да ви хванат. Естествено, случва се доста често. Особено ако живееш с вашите и нямаш пари за хотел, човек може да бъде изключително изобретателен. Ето и някои от най-разпространените места за секс, на които могат да ви хванат. Или пък не. Секс в колата. Да, момчета, знам, че това ви е любимо. Цели 80% от мъжете си мечтаят да правят секс в колата. Само, че на мен ми е малко тесничко. Секс в парка. Сега на тези минус 10 градуса доста ще трябва да сме се поразгорещили за секс в парк. Пък лятото е супер жега. Вече нещо, ама и парка е пълен с деца, така че аз съм пас. Секс в киното. Това е друго нещо. Секс в киното в различните му разновидности си е класика, ако ме разбирате. Само да не е на някаква премиера и залата да е пълна. Секс в пробните на магазините. Секс в мола. Какво по-хубаво? Да, то там няма камера, има огледала. Може да стане доста интересно. Добре, виждам, че имаш коментар за всяка локация, но за да не ставаме досадни, просто ще обобщя, че има хиляди места, където да правите секс навън. Но ако наистина искате да го направите, бъдете по-дискретни, защото наистина може да си създадете главоболие. Ето и няколко неща, които трябва да знаете за вашите права и най-вече какви са последствията, ако ви хванат. Трябва да знаете, че с секса на обществени места вие нарушавате обществения ред и може да бъдете задържани до 24 часа в районното. Освен това, могат да ви бъдат повдигнати обвинения и лишаване от свобода до 2 години. Също така може да има и доста особени глоби. Не, че ви разобеждавам, но наистина, ако не сте голям авантюрист, може да пропуснете тази своя фантазия и да си правите нормален и скучен секс в леглото. Ако пък сте решили да се позабавлявате навън и не ви плащат някакви си 2-3 години за трешетките, ви пожелавам по-топли дни и внимавайте следа. Следете канала ми и очаквайте видео всеки петък. А между другото, много ще ми е интересно да разбера къде ви се е случвало на вас, ако ви се е случвало такова нещо, така че споделете в коментарите под видеото. И очаквайте всеки петък ново видео в канала ми. Чао! Аз просто ми писам някакви глупости, че започна просто да се вличам, аз не знам какво друго да правя.